Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте със Студио Х. Ако искате да ни пишете, направете го чрез QR-кода или адреса изписан на екрана. След близо 3 годишно разследване, депутатът от ПП-ДБ Елена Бориславова от днес е подсъдима. Тя се изправя пред съда по обвинение за използване на неистински документи пред Агенцията по вписванията през 2021 година. Сигналът за извършено престъпление бе подаден от председателя на Сдружение Да запазим корал Атанас Русев. Той е тук тази вечер заедно с разследващия журналист от Бивол Асен Йорданов. Здравейте! Здравейте! Добър вечер! И двамата работихте активно и сега някак си чувствате ли се удовлетворени от това, че в крайна сметка стигна до съдебна зала? Какво ще стане по-нататък, не можем да знаем. Но все пак направени бяха няколко крачки към истината. Хайде така да го кажем. Значи удовлетворението никога не идва от едно нещо. Удовлетворението е цялостен процес. Човек се чувства удовлетворен тогава, когато устоява и защитава истината и тогава, когато работи в обществен интерес. Това е основата за мен. Други хора се чувстват удовлетворени, когато постигат лична изгода, когато успяват да измамят системата, да нарушат законите. Но в крайна сметка това е пътя на обречеността, така или иначе. За съжаление, в нашата държава справедливостта рядко възтържествува, но затова е нашата мисия да правим невъзможното, да бъдем онези, как да кажа, изключения от правилото, които по някакъв начин да работят за възтържествуване на справедливостта във всички измерения. Дълго ли ви се стори разследването? Значи, аз също не мога да кажа, не става дума изобщо за удовлетворение и ще поправя, нали, че почти 2 години ще станат, не 3. Но това е един изключително дълъг срок за нещо, което е извършено, което много лесно се той има такива доказателства. Май 21 година. Много лесно се установява, много така. И през този период обаче дамата вместо така да... Нали, всеки човек, който е направил някакво такова деяние, което за мен е грозно, нали, това деяние. Нали, представете си утре да се събудите и да видите, че примерно фирмата, която имате, вече не сте и управител, защото се е появил някой, който има фалшиво пълномощно от ваше име. Нали? Вече фирмата не е ваш пет. Нещо такова се случи. Освен това фалшиво пълномощно, има още 10 документа, които са с подправени подписи, не само с моя подпис, с още десетки подписи са подправени. Това всичкото, нали... И в един момент, през цялото това време, тази дама, аз, нали, съм обикновен човек, обикновен гражданин съм, не съм някакъв връзкар, политик или какъвто и да е, но наблюдавам по медиите, тя се държи изключително нагло и арогантно. Аз не мога да... Това, значи, не мога да си го представя това нещо. Ами казва политическа репресия. Тя говори за... Нали, за съдебна реформа. За каква политическа репресия преди 2 години? Преди 2 години? Това е повече от абсурд. Нали, каква политическа репресия? Все едно тя не си е подправила пълномощно. Аз даже не съм виждал, не я познавам, разбирате ли? Не съм говорил с нея по телефона. Каква политическа репресия? Аз да не съм политик случайно. Каква политическа репресия от страна на разследващите органи, от страна на прокуратурата? 2 години се... Значи, докато беха в сглобката, те си тупкаха топката. Това е абсурдно. Нали, тупкаха топката и нямаше политическа репресия. Нали, тупкаха топката, почти 2 години ще станат. За нещо толкова елементарно доказуемо. Вярно, разпитани са много свидетели. Намеса на агенцията по вписванията. Защо била ДАНС? Защо се занимава ДАНС с това? Аз това щях да ви попитам. Явно има защо се занимава. Като са подправили някакви неща в агенцията по вписванията, кой да се занимава? Наричат ви доносници? Чувствате ли се доносници? Ние ли сме доносници? Така ви наричат, защото сте направили донесения сте направили за това, което се е случило. Хората, това е неизбежно. Нека тръгнем подред. Значи абсурдно е да се говори за политическа репресия. От кого е тази политическа репресия? От нас? За какво? Срещу кого? Срещу... Аз не я познавам, аз не съм я срещал никога през живота си. Госпожа Бориславова. Каузата Корал беше представена пред
общественото внимание 2006 година. И аз съм човека, който тази кауза я разкрих и направих първото разследване за това какво смятат да правят на Корал. За цялата незаконна, корупционна схема това райско кътче да бъде застроено. Той е един от първите, ако не и първия, който поде тая кауза. През 2007 година. През 2007 си спрях колата пред един багер. И всъщност ние сме първите, които тази кауза са е прокламирали. От нас ли идва тази политическа репресия? Когато ние сме се борили срещу тая система и се борихме срещу цялата тая система на корупция, задкулисие, нагласени поръчки, ограбване на обществения ресурс, Бориславова изобщо не знам къде е била. Изобщо не знам какво е правила и какво е вършила. Така че опорката, че това идва като политическа репресия от Пеевски, от Борисов, това е абсурд. Това нещо беше разкрито, информацията беше дадена на институциите от нас, от управителния съвет на Сдружението да запазим Корал. И това беше направено, защото цялата тази фалшификация, всъщност това престъпление по фалшифицирането на документите, дискредитира организацията. Тази организация всъщност може да бъде закрита в един момент, защото са направени груби фалшификации, подмяна на документи, съставяне на документи с невярно съдържание за общи събрания, за събрания на управителния съвет, за смяна на членове в управителния съвет и така нататък. Как една организация, която претендира да защитава обществена кауза и да защитава законите, би оставила това нещо да мине така? И защо трябва това нещо да минава така? Когато те са правили тази фалшификация, те не са попитали никой. Абсолютно арогантно са минали през имена, минали са през човешки съдби, минали са през каузата на тази организация, към която тя не е имала абсолютно никакво отношение през годините, за да направят една фалшификация, която да обслужи лично тях. И сега най-арогантно от позицията си на личности, които са изнесени на върха на политическия живот, като един обслужващ фактор, в крайна сметка, и се видя, че това е един обслужващ фактор на системата и на статуквото, издават присъди. Наратива е следния. Подгониха мен, Лена Бориславова казва, подгониха Кирил Петков, а пък видите ли не са се справили с това да открият ПП Еврото, с разследванията по нотариуса. Сериозно ли? Наистина. Това е наратива, който чухме. А материалите, първите материали за ПП Еврото, къде са излизали? Първите разследвания, кой е ПП Еврото, какво върши ПП Еврото, къде са излизали? За корупционната мрежа в съдебната система, за връзките между ПП Еврото и корумпирани магистрати. Къде са излизали тези материали? Тези материали са излизали в бивол. Тогава, когато тя изобщо не е знаела кой е той ПП Еврото. Когато Кирил Петков изобщо не е подозирал кой е той ПП Еврото. И тези хора изобщо не са присъствали на фронта, на плацдарма, на обществената съпротива и на обществената битка срещу зловещата система на задкулисие. Как може да говори? Те сега... Това са опорки, класически опорки на чингиджийските структури, които мимикрират в различни нюанси. Може да са в една политическа сила, утре ще отидат друга политическа сила, ще се сглобят помежду си, за да си запазят статуквото, ще запазят имунитета на то, ще запазят имунитета на оня, за да се запази системата, защото системата по този начин се пази. Когато изтикаше неудобни хора на гребена на общественото недоволство, когато тези хора ти ги изнесеш на ръце, ги изкараш от небитието и кажеш, това са лидерите и ги лансираш с средствата на държавата, с средствата на цялата пропагандна машина и на държавната власт, тези хора изиграват своята роля, така че да успокоят общественото недоволство, да го оглавят и в крайна сметка да го канализират в едни удобни коловози, които да запазят системата в цялост. И точно това те направиха. И това нещо стана ясно. И когато аз си бях позволил първи преди години това нещо да го кажа, тогава ме тричаха всички дружно, че това нещо е невъзможно, защото те се кълняха, че такова нещо никога не могат да направят.
Аз не ги познавам тези хора. Кои са те? Какъв бекграунд имат те в борбата срещу тази система през годините? Единственият бекграунд на Кирил Петков беше, че е бил в тази неправителствена организация, защитавайки природата по Южното Черноморие и в частност Корал. Това му е единствената обществена, как да кажа, индулгенция. И то през нея изплува. Ама Атанас Русев познава лично Кирил Петков. Познава го, да. Отдавна се разграничи. Да, защото разбрах, че през последните 10 години той и баща му са играли някаква жестока роля. На стълбичка към властта. Аз им анализирах всичките действия, бехме много добри приятели с него и с това. Аз знаех, като той идваше на плажа, дали да ходя с президента, той се съветваше с мен за много неща, смисъл. Дали да ходя с президента в Китай, дали да се съгласявам с Сави Трифонов, нали, всички тия работи сме ги говорили. Но аз си дадох сметка в момента, в който той стана премиер и видях какво започна да прави. Значи той в момента, в който стана премиер, и се обърна на 180 градуса. Всичко, за което там ни убеждаваше на плажа, нали, всичко, което не обещаваше ми, което се кълнеше в него, той се обърна на 180 градуса. Опитахте ли да говорите с него? Опитахте ли по някакъв начин? Ходих на една среща с него, която продължи 3-4 часа. Вие имате един съратник от неговите хора, Александър Дунчев. Спомняме си всички каква бе неговата политическа съдба. Значи... Нека той да разкаже. Нека той да разкаже. Ние няма... Да. Той да каже как точно излезе от тази политика и защо е излезе. Нека той да си разкаже. Аз не съм му говорител. Добре, но под въпрос ли остава все пак хода на делото при положение, че обвинението за използване на неистински документи не видях формулирано за кой е фалшификатора на тези документи. А вие във вашия сигнал всъщност правите такива уточнения. Това е доказано. Ние го доказваме с реални доказателства и факти. Реални доказателства на кой компютър, на чий компютър са направени. Как се казва компютър? Те са два различни компютъра и на двата пише Лена Борислава. Един е Лена.Борислава, другата. То се вижда. Значи, като поправяте един PDF, в метаданните остава едно червено каренце, кой е бил компютър и в колко часа е станало това. Тези два документа ги има с подправени подписи, т.е. картинката, подписа е взета, сложена е там и на това каренце пише компютъра и датата, когато е направено. На този компютър пише Лена.Бориславова и датата и този документ, тя със собствения си електронен подпис го е вкара в агенцията по вписванията. Ако някой не може да определи, нали, да и проверят компютрите, да видят как се казват, дали са не... Аз не съм следовател. Доказахме, че тези файлове, които са входирани в агенцията по вписвания, те са били подправени, след това са разпечатани, след това са сканирани и са внесени. И всъщност по метаданните доказахме точно на кой принтер тези документи са принтирани. Кой е принтера? И това е принтера в тяхната кантора. И този принтер, за да докажем, че е този принтер, наша картица влезе в кантората и засне принтера. За да се види, че това е точно принтера, точно къде се намира принтера. Вие сте свършили работата всъщност на разследващите? Цялата работа е свършена. Даже е публикувана. В момента аз не съм вътре в нещата. Тоест, не съм запознат изобщо с прокурорската проверка, но някъде се прокрадна... не е проверка, да кажем, това си е... разследване, досъдебно производство, което вече е с обвинителен акт и така нататък. Някъде се прокрадна, че тя е привлечена, т.е. тя е обвинена само за ползване на документи с невярно съдържание за на подправени документи. Тук обягва това, кой е този, който е съставил документите с невярно съдържание. Фалшификатора. Защото тук вече имаш член, много точен член от наказателния кодекс, който предвижда много тежко наказание. Има и нещо друго според обвинението. На нея е повдигнато обвинение по член 309, мисля, че беше, във връзка с член 316 от наказателния кодекс. Тоест, какво значи това? Това е за използване, за съставяне и използване на документи с невярно съдържание, а член 316 от наказателния кодекс предвижда изрично, че не само този, който състави и използва документите с невярно съдържание, фалшивите документи, а този, който се ползва от тях
този, който придобива някаква облага от тези документи, също е солидарно отговорен с този, който фалшифицира документите или пък ги... Тогава трябва да видим друго име. Ето тук. Точно. Кой е човека, който единствен имал полза от тези документи с невярно съдържание? Това е Кирил Петков. Защото без тези документи с невярно съдържание той не би могъл да бъде назначен в правителството на Румен Радев, когато беше изведнъж изкаран от небитието и сложен като министър на икономиката и казаха, че такива министри, ако имаме повече, България ще цъфне и ще върже. Нали, от тук нататък аз не искам да коментирам неговите дела, покрай меморандумите там, които стана ясно какво представляват, хибридните меморандуми, сделки и така нататък. Това нещо ще го оставя на страна. Но има нещо друго много опасно. Тук става въпрос за нещо, което засяга националната сигурност. Не можеш с цената на фалшиви документи изведнъж да отидеш и да станеш министър. Това е абсолютно недопустимо. Това не е само, че е незаконно. Тук става въпрос за една много дълбока човешка аморалност. Дълбока човешка аморалност. Самата Лена Бориславова е имала облаги от това, защото след това тя беше назначена за юрисконсулт на Държавната банка, Българска банка за развитие. Тоест, тя самата е била облагодетелствана в резултат на това, че документите са фалшифицирани, че Кирил Петков е станал министър и след това тя е била назначена не от него лично, но е била назначена в Българската банка за развитие. Негов подчинен. Друг е въпросът, че там е направена ревизия, която е установила много тежки нарушения. Има ревизионен акт на ДФИ. Този ревизионен акт още мисля, че не е публикуван, ама предстои да се публикува изобщо за нейната дейност в Българската банка за развитие. Има нещо много опасно също така. След това нека той да каже какво мисли. Какъв е този цинизъм, тази арогантност, тази надменност, тази безцеремонност, ти да погазиш волята и да унизиш всички хора, които са засегнати, най-вече Атанас Русев и други членове на управителния съвет на тази организация, да подмениш документите и изведнъж да назначиш своя протеже в управителния съвет на това сдружение, без никой да го познава, без никой да го знае, без изобщо никой да знае какъв е той човек, откъде се появява и да бъде... Той движи целият му бизнес. И да бъде фалшиво назначен в управителния съвет, там където се взимат решенията. От всякъде това нещо смърди. Това е, освен всичко друго, и жесток цинизъм. Значи ти тази организация просто използваш за една изтривалка, слагаш си човек вътре, фалшифицираш документи, фалшифицираш цялата дейност на организацията. Как няма да реагираме за това? След като има фалшив човек вътре сложен, който никой не го познава, с тези фалшиви документи. За какво е знак в чисто човешки аспект? Знак е... Излизам от всичко, което каза Асен. Като обикновен човек, ще ви го кажа. Значи, обикновените хора сме натикани в една дупка и такива като нея. Излизат там, може да ни управляват. И тя се държи много арогантно, нахално. Всички хора го виждат това нещо. Извършила ги тия деяния. Вместо като ги е извършила, малко да се снизи, малко да стане по-нормално. Да излезе да каже, хора, сбърках. Извинявайте! Нали, това е човешкото поведение. А това нейното не би го нарекал човешко поведение. Аз не съм видяла някой политик да каже, няма хора, никога сбърках. Да го каже. Няма... Видяхте ги, наредили са се. Арогантни, нахални, абсолютно... Тия хора не трябва да ни управляват. Това е цинизъм на ента степен. Нали видяхте Долевски как са се наредили? Тя говори за това как прокуратурата там, нали, политически... Това било политическа поръчка. Каква политическа поръчка? От нас политическа. От нас. Кои сме ние? Ние сме някакви обикновени хора. То е смешно. Ние искаме като просто да излезе и да каже хора, ама никога няма го видиме това нещо. Да излезе да каже пред себе, извинявайте. Добре, и към двамата ми е въпрос. Предвид коловоза, в който се движим като държава и коловоза, в който се движи съдебната ни система, имате ли страховете, че това дело
може да бъде използвана като разменна монета, за да си направят лъчвериш в политиката. То така беше по времето на сглобка. Всички индикации за това съществуват. Регулатори ще се слагат. Защо не знам толкова какво ще време се това става. се забави? Да. Защо това нещо стоя и мухлясва в продължение на години? В прокуратурата, в МВР, топкаха топката години. Те, ако бяха на власт сега в управлението, дали щеше да излезе нещо, това? Нещо, което е доказано. И точно тогава, когато това нещо беше в чекмежетата на прокурори и на полицаи, те си направиха сглобката. Точно тогава направиха сглобката, тогава защитиха имунитета на Борисов. Имунитета, който беше поискан абсолютно аргументирано тогава, когато Гешев се обърна. Когато Гешев се обърна, той реши да постигне някаква индулгенция. Едва ли не да се поправи, едва ли не да се обърне срещу тези, които го поставиха, които го инсталираха, срещу които ние сме се борили през цялата си кариера. И тогава, когато той тръгна да разследва Борисов за Чекмеже гейт, за Барселона гейт, едно дело, което пак отбило излезе. Така, нали? И когато се събраха достатъчно доказателства, те седнаха да мислят по какъв начин да правят комисии в парламента, по имунитетите, за да му запазят имунитета. Седнаха да мислят как да променят закона за съдебната власт, да свалят квотата на Висшия съдебен съвет от 17 на 13, за да може Гешев екстрено да бъде бързо да бъде махнат, да бъде сложен Борислав Сарафов, защото той беше удобен тогава. И сега същите тези хора лицемерно твърдят колко са против Борислав Сарафов, колко са срещу модела Борисов, пак на ново, нали, на нова сметка, след като... Те са и срещу Пеевски, да, срещу бяха Пеевски, прегърнати с него. след като блудстваха с тях толкова време. Ние, които никога не сме си сменили позицията и нашия бекграунд е открит, той е пред лицето на обществеността. През целия ни живот, през цялата ни кариера. Ние изведнъж излизаме с опорката, че изпълняваме някаква политическа поръчка. Добре, преди 1 година, преди 2 години, когато те бяха с тези, ние чия политическа поръчка изпълнявахме? Когато сме разобличавали Борисов, Пеевски, Черепа, всички олигарси, Първа инвестиционна банка и така нататък, чия политическа поръчка сме изпълнявали? Когато разобличавахме правителството на Орешарски и на ДПС и Доган Сарай, и далаверите на Доган, чия политическа поръчка сме изпълнявали? Ние вървим последователно по каузата, че няма индулгенция за това, че ти ще се пишеш някакъв и ще се изкараш опозиция, а всъщност вътре в същността си ще бъдеш гнила ябълка. Си по-лош от тях. Ние действаме според принципа, че тук, според принципа на истинската демокрация, че пред закона всички са равни. Така и пред разкритията на обективната журналистика всички са равни. Няма привилегировани такива, защото те, нали, са изкарали борци за справедливост, незнайно откъде, незнайно как, изведнъж да бъдат, нали, обвити в чадър, да станат свещени крави и да не се занимаваме с тях. Те това искаха още в началото. Кирил Петков това искаше, защото аз само един път съм говорил с него, той това искаше. Бивало да не се занимава с тях. Да не излиза нищо в бивало срещу. Ама ви го каза в прав текст, така ли? В разговор. Той ми го каза директно. Ти казва сега, с твоята работа ще не свалиш гласовете. Вика, мен не ме интересува, аз съм разследващ журналист. Аз си върша работата. Няма значение дали си Борисов или си Кирил Петков. Кой си ти? Какъв си ти? Откъде идваш и на къде отиваш? Какъв ти е произхода? Каква ти е генетиката? И когато усети срещу себе си съпротивата? Нищо. Започна да се държи... Смекчили тона? Променили посоката на разговора? Започна да се държи арогантно. Предложи ми да отивам да ставам там някакъв министър в правителство и така. Когато отказах, казах, че в чингиджийското му правителство няма да вляза никога и няма да вляза в тази чингиджийска игра, защото знам, че е чингиджийска и знам кой стои зад всичко това. Му го казах в прав текст, той пощракля. И почна да се държи арогантно и така. И разговора приключи. И това са фактите. Това са фактите. Ще бъде ли разменна монета?
Това сега дело. е било разменна монета и ще продължи според мен си бъде разменна монета. Значи, ако това го беше направил някой обикновен човек... Ама то е разменна монета. Ако го беше направил някой обикновен човек, значи щяха да го... Да му скъсат шорта. Както закопчаха Иванчева и това, щяха да го закопчават на улицата след един месец, да го приберат, да го арестуват и това е. А сега вече почти 2 години гледаме как... Бавничко, настъпателно... Бавничко, всичко с една грация. С една грация наблюдаваме как всички уж си вършат работата, обаче гледаме ги как правят правосъдната реформа в кавички, гледаме как плюят по прокуратурата и по това, че това е било политическо. И ние си ги наблюдаваме, всеки ден по телевизора ги дават. За съжаление, господина вече се е превърнал в един шут, който само го гледаме каква глупост ще каже и ще направи по медиите. Тя си продължава с арогантното държане и с супер нахално и супер от високо, супер начин. Аз не знам. Два факта, че е разменна монета. Единият факт, че не можела прокуратурата и разследването да докаже кой е фалшификатора, което е абсурд, защото ние сме го доказали. То е ясно, то е доказано. Има неопровержими доказателства. И тук не става въпрос за приказки, а става въпрос за документи, които всяка една експертиза ще ги докаже. Това е първият факт. И втори факт, че човека, който пряко е облагодетелстван от подправянето на тези документи, от внасянето им в агенцията по вписвания, не е привлечен солидарно като отговорен и срещу него не е образуван обвинителен акт. Ето два факта, неоспорими, неопровержими факта, че съдебната ни система, прокуратура и така нататък се затварят очите. А защо се затварят очите? Защото може би гласят пак някакъв там компромис, някаква сглобка, нещо да се сглобят пак, да се разберат. Да се съешат. Идва от нея. Да се съешат. Те пак да измият примерно срама от челото на Борисов и на Пеевски. Що не? Един път ги изпраха, що да не ги изпрат втори път? Прекъсваме само за кратки реклами и продължаваме отново в студиото. Продължаваме разговорът ни с журналиста Асен Йорданов и природозащитникът Атанас Русев. Сега, изненада ли ви позицията на Борисов, който каза, че ще гласува против свалянето на имунитета на Лена Бориславова? Защо направи тази стъпка? Всички, според мен, се чудеха. Защото им е задължен. Защото ако не бяха с техни усилия махнали Гешев, който тръгна наистина да се чисти и да покаже, че може да бъде независим и да работи, защото това беше факт, и да арестува Борисов, и да изкара Барселона гейт, и да изкара Чекмеже гейт. Това са дела от наделяващ обществен интерес и там нещата бяха общо взето приключили, т.е. те бяха доказани. Те направиха всичко възможно да сложат Сарафов, който приключи едното дело и другото дело и всички дела и защо и ги изчисти. Имаше срещу Пеевски определени сигнали, които трябваше да се обръщат. За Борисов Сарафов всичко приключи. Те са задължени. Борисов в частност е много задължен. И в крайна сметка заради това той каза, аз няма гласувам за имунитета и вероятно заради това и в момента прокуратурата ги чувърка само частично. Тоест не ги удря с цялата тежест на закона, а само частично. Че тя се ползвала там с някакви документи, ама Кирил изобщо срещу него няма нищо, а пък кой е фалшифицирал документите и само частично. Тоест това говори за сделка, за много нечистоплътна политическа сделка. Да не говорим за в бъдеще какъв ще бъде кумулативният ефект. Трябва да видим какво ще гласуват сега за в бъдеще. Какви закони ще им гласуват, как ще се разбират там. Ма те за регулаторите не могат да се разбират. Ето днес нямаха кворум дори. По да си определят правилата на избор. По някакъв начин това нещо в бъдеще ще си проличи. Тоест, бъдещите измерения на въпросната сделка, която направиха, когато се сглобиха. Защото те там са имали тежки разговори, в присъствието, Алексей Петров е бил сватовника. Общо взето
този, който там ги е съединявал, и в крайна сметка човека плати с живота си заради информацията, която имаше за тези разговори, които са водени, ангажименти, които са поемани и нечистоплътните, как да кажа, мръсни политически сделки, които са правени. Сега да си поговорим малко за нещо, което също е много смислено. Това е природата. И двамата сте се отдали на това да я защитавате. От край време. По различни начини, но някак си двамата сте намерили и пресечната точка. Разбрах, че водите битка за белите миди. Я ми кажете за какво става дума. Това не е битка, това е една драма направо. Накратко казано, преди 10 на години се появи една чисто... Всъщност има 3 вида бели миди, които от преди 10 на години започнаха да ги добиват в промишлени количества и те започнаха, даже единия вид е почти изчезнал вече. Тези миди осигуряват гниенето в плитките седименти да става с участието на кислород. Когато те изчезнат, това място загива и започва да мирише на сероводород. И примерно по нашите плажове, всички плажове, в плитките им части във водата са тези бели миди. Какво правят? Ходят и ги трават с тралове, абсолютно незаконно. Това е забранена дейност. Единственият разрешен начин е с поръчен способ. Т.е. влиза водолаз, който събира. Ги бере. Така, обаче поръчен способ на вода 8 градуса, аз също съм водолаз, може да съберете, примерно на 8 градуса вода, ще седите 1 час, 2 часа, зависи от оборудването, но ще съберете сигурно 20 кг, 10 кг, 20 кг. Идеята е да не бъдат унищожени тези да, в крайна но сметка. те отиват с един трал и примерно какво се случва? Тралът, разорават цялото дъно, взимат мидите, да кажем 200 кг миди, отиват, прекупвачите ги купуват, изнасят ги за Италия и тази дейност продължава вече 10 години. 2016 година един мъж от лабораторията в Созопол, няма да му казвам името, пише доклад до Министерски съвет и казва, ако продължаваме с тия темпове, за няколко години финал на мидите и на това. Никой не се съобразява с това. Има някакво това, че е забранено с тралове и може само по различен способ. Обаче, ето, случай от неотдавна, от миналата седмица, даваме сигнал, непрекъснато трават. Ден и нощ. Даваме сигнал, фащат го... Кого сигнализирате? Така, ще кажа. Фащат го с 150 кг бяла мида, но трала го няма. Те си фърлят траловете и няма неопрен, няма водолазни бутилки, 150 кг бяла мида ги събра от въздуха. И нищо. И го пускат. Хващат едно бусче с тон и половина бяла мида вътре. Спират го гранична полиция, фащат го. Откъде тон и половина по водолазен способ? И какво казват? И какво се случва? Нищо, пускат си го да си заминава и това е. От институциите, когато ги натиснат, протести, спирате ни бизнеса, тралала. Ама чайте, има закони. Окей. Какво се случва след това? Има 3 институции, които са отговорни за това. Гранична полиция, морска администрация и ЯРА. Тези, които могат да наложат санкциите, са ЯРА и морска администрация. Гранична полиция пък има корабите и начина да ги хванат. И отговорностите се размиват. Той си пуска трава, фащат го, пишат му един протокол, тя си заминава до следващата вечер, продължава да си трали. Това вече продължава години и няма как да са. И никой не иска да го оправи, защото това е един бизнес, в него сигурно има и политици, и по веригата хора, и от ЯРА, и от морска администрация. Добре, хайде да пробваме и новата власт, да видим. Ето, даваме сигнал, да ни чуят, да видим как ще реагират. Какво беше? Да не казвам бардаци, всички се сещат. Не, хората нямат идеи, защо за какви зловещи... Те ни унищожават. Проекти става въпрос. Те ни унищожават. Това е екокатастрофа на Черно море, което той говори. Това е жестока екокатастрофа, непоправима. Аз сега ще кажа нещо за първи път. Може би скоро ще излезе в Биво. Толкова години, десетилетия правихме всичко възможно да защитим Южното Черноморе и няколко знакови местности, да кажем Корал, Силистар и така нататък. Има разрешение, дадено на фирма, няма да й кажа сега името, ще излезе в Биво, да строи на Силистар без ОВОС. Как без ОВОС? Без ОВОС ще се строи на Силистар. Ще се гради там,
огромен къмпинг и така нататък. Ама вие го хванахте на какъв етап? Тоест на етап багерите идват или... Още не са дошли багерите. Но това нещо предстои да стане. Ето, казвам го за първи път тук, сигурно скоро ще излезе в Бивол. Аз съм подготвил едно питане по СДОИ до сегашния министър на околната среда и водите, който единствен в момента може да спре решението на Бургаския РИОС, а за шефа на Бургаския РИОС има страшно много публикации в Бивол, казва се Павел Маринов. Там има, може би, десетки публикации, що за човек е тос. Само мога да кажа, че това е човека, който даде първите разрешителни, първата зелена светлина за строежа на Доган Сарай. Незаконният строеж на Доган Сарай. Той беше областен управител тогава в правителството на Орешарски. 2014 година. Областен управител. Човек продължава да си е във властта и този човек беше... си минават през него без никакъв всичките тия ОВОС и всичките тия никакво неща. Образование, никакъв екологичен сенс, абсолютно никакво понятие. Изведнъж беше взет от едната длъжност и сложен като шеф на РИОС Бургас. И до ден днешен си е шеф на РИОС Бургас, няма кой го смени. И издава разрешения, каквито си иска. Ето, например, разрешение без ОВОС за строеж на Силистар, това е абсурд. Това е абсурд. Това в една нормална държава не може да стане. И в момента единствено министъра има правомощията да го отмени това решение, защото има жалба пусната от Българска фондация Биоразнообразие до министъра. И сега Бивол ще пусне и питане по СДОИ да видим този министър ще защити ли закона и природата или ще обслужи олигархичните интереси да застроят и Силистар. Добре, чакаме с интерес разследването. Обаче аз разбрах, че вие сега си идвате от Витоша. А кажи на Коралкъв къмпинг там, дето го разкрихме. Това вече... Я кажете за... Добре, дано да остане време, но кажете за парк Витоша. Какво се случва и защо днес бяхте там? В парк Витоша, както обикновено, горите се изсичат. Почти, значи, от южната страна Витоша почти вече няма, не са останали тия уникални вековни букови и дъбови гори, вече ги няма. И това правихме миналата година едно разследване голямо там за един подотдел в една вековна гора. Стана голям скандал, спряха сечта, отмениха позволителното за сеч на тази вековна гора, уникална. Там по позволително за сеч беха предвидели два пъти повече да отсекат, отколкото е по горско-стопански план, което е абсолютно нарушение на закона, пише го. Но там отходиха сигурно 10 институции, 50 човека се бяха събрали на някаква проверка и казаха, че всичко е наред, всичко е точно. И това е включително и ДАНС ходиха там. И вие защо продължавате? Като всичко е точно, и какво се случи? Какво се случи? Там спряха сечището и на същата фирма, на същата му дадоха да отсече два подотдела, още по-навътре в планината, сърцето на планината, едни уникални дъбови гори и една букова вековна гора друга. И днес ходихме там да видим какво е. И какво е? Мазало е, това е. Едни вековни дъбове, такива. Семенна гора, първична гора, която е там в Витоша, и даже е този дъб, който е с такъв ствол в този варовик, дето сигурно на не знам колко години, на 150 години е сигурно, защото там расте много по-бавно на този варовик. Дори нямаше марка. Контролна горска марка. На съседния също нямаше марка. Добре, какво ще правите? Отстрани едни дъбчета го гледат едни дъбчета и сега човек, дето не разбира, ще каже, те са разредили гората. Какво са разредили? Съчета е 50-60% интензивност на съчета на едни дъбчета, които са 30-40 годишни. И там трябва да добият някакви стотици кубици. Значи, те са смазали тази гора, направили са нищо. Тия вековни букове там, дето са другите, които са ги отсекли, нямахме време днеска да стигнем и до там, аз ще отида следващия път там. И какво от това? Нито някакви медии се интересуват, нито те си замазват, едната институция замазва. А в съседното горско стопанство какво се случва? Отворете да видите защо ДАНС ги разследва. И защо ги разследва? Отворете да видите, има го в сайта на ЯК публично. Отворете да си видите какво. Виждате от миналата година протоколите за съчета, която е изведена. Всеки протокол за съчета е с превишение по позволително засеч, което е забранено и мотивите са, че били грешни горско-стопанския план, не знам си какво. И това го пишат и документите ги има и всичко. Всеки един протокол. Добре, Асен.
Ти си журналист. Какъв е смисъла? То гонения не бяха. То те разкарваха по полиции да те разпитват. Заплаха за близките ти. През какво ли не премина? През опити за убийство. Сега върху главата ти стоят няколко слаб дела, едното от които в съседна Гърция. Да. Искам за това да ни разкажеш. Кажи ми. Аз ще разкажа за него. Това е дело, което е спретнато явно тук от нашите престъпни сенчести структури. Това е като награда на всичко, което правите. Които разкрихме покрай отвличането на либийския танкер Бадър и в крайна сметка те не можаха да осъществят една афера, престъпна афера, от която да спечелят около $30 милиона. И това отмъщение хванали са осъдения грък, който фалшифицира документите за собственост на Бадър с помощта на българските корупционери в Гърция, който е осъден заради разкритията на Бивол и е в затвора в момента. И са го хванали него, той да заведе дело срещу мен, че в присъдата, която видиш ли била публикувана в Бивол, присъствали негови лични данни, която е на гръцки. И за това в момента те разследват? Не, за това те са намерили явно в Гърция, са намерили някакви връзки с прокурори и съдии и имам образуван обвинителен акт. Който сигурно скоро ще ти бъде връчен. Без абсолютно никакво основание. И това го знам от Гърция. Ама те могат да искат по тази логика екстрадиция. Всичко могат да искат. Значи това е типичен слаб и това нещо ще влезе където трябва в докладите за развитието изобщо на съдебната система и за нивото на корупция в България, защото Бивол си е под мониторинг от международните институции, не само европейските, така че това нещо ще залегне. Но това е супер цинизъм и арогантност. Ти разкриваш едно престъпление, жестоко престъпление и престъпника, който разкриваше, който е осъден, с помощта на нашите ченгета, тук, които са ощетени от разкритията на Бивол, защото Бадър беше отвлечен. Да, беше отвлечен. В брой сметки, в брой. Включително от действащи полицаи, които са действащи полицаи в МВР и извън работно време са отишли да отвлекат Бадър. А частният съдебен изпълнител беше разкрит като съучастник, отнеха му правата и в момента той е с обвинителен акт в съда. Внесен му е от прокуратурата обвинителен акт на съдебния изпълнител, който арестува кораба, за да помогне собствеността да бъде сменена и този кораб да бъде отвлечен. Той е в момента също с обвинителен акт. Но само много държа да кажа нещо за природата. Българската природа в момента се унищожава чудовищно от абсолютно всички юнаци, които се намират във властта. И това е огромна щета за цялото ни общество. Защото този ресурс, той е безценен. Това е, може би, последния ресурс, който е останал и който е капитала на бъдещите поколения в България. И това не е само на Витоша, това, което става. Унищожението, примерно, на един природен парк, който е природен парк на столицата. Най-стария природен парк тук на Балканите. Са там и кариери ще правят. Той се унищожава зверски. Обществеността не реагира, тя е преспана, защото ходи да гласува за Кирил и за Лена. Смята, че те ще ги спасят. Но другите природни паркове, ситуацията в другите паркове е същата. Примерно, природен парк Витоша. Природен парк Витоша, глупости. Природен парк Странджа. Той е превърнат в сечище. Странджа е превърната в сечище. Сечище на суровина. Фабрика за дърва, които се изнасят в Турция и в Гърция. В момента дървообработващата промишленост на Турция се захранва с унищожаването на уникалните гори в Странджа. И каква е ползата да съществува там природен парк? И фабриките в България. И ето виж, конкретен факт. Природен парк Странджа е създаден с указ на Министерски съвет 1995 година. По закон, една година след обявяването на природен парк, на защитена местност и така нататък, на този природен парк трябва да бъде изготвен и приет план за управление. В този план за управление се регламентира точно може ли да се строи, може ли да се сече,
какво може да се сече, каква стопанска дейност може вътре да се упражнява, каква не може да се упражнява. И това е абсолютно задължително за всички. И когато има такъв план за управление, се назначават рейнджери, които да бъдат охрана и да санкционират съответните нарушители в парк. 95-та година. Колко години са до сега? 30 години. 30. Не, повече. 30. Да, 30 години. 30 години след като е обнародван указа за създаването на природен парк Странджа, който е може би най-големия природен парк в Европа и с най-голямо биоразнообразие, 30 години няма изработен и приет план за управление. И това е съвсем целенасочено. Министерството на околната среда и водите. Как едно правителство поне? Как едно министерство не прие план за управление на Странджа? Защо? За да може да се строи безразборно. Селистар да го застроят, да се изсекат горите, определени фирми да станат мултимилионери и да изсекат странджанските гори, да оголят, да унищожат цялото това богатство и да го превърнат в пари и нашите деца да нямат абсолютно нищо. Хайдушките гори на Странджа, както е казал Ботев, на Странджа Баир гората, да не съществува. Те в момента я унищожават. Втори пример. Природен парк Българка. Един от най-красивите природни паркове, не само в България, в Европа. 2005 година, мисля, че там е масова сеч. Писали сме десетки материали за незаконните сечи, за мутренските безобразия, издевателства с горите там, заплахите срещу кметове, срещу местни хора, които се противопоставят. Българка вече 20 години няма приет план за управление. Чия е отговорността за това? На всички тези власти, на всички тези лицемери, на всички тези корупционери, които са в тези министерства и които управляват България. И всичките са свързани с тая... Конкретни факти за грубо погазване и нарушение на законите. Някой да ги санкционира, да си видяло общество да скочи. Да, на времето скочиха хората за защитата на природен парк Странджа. Първото движение блокадата на Орлов мост. Първите блокади на Орлов мост беше да се защити природен парк Странджа, който в крайна сметка бяха стигнали до там, че да го отменят със съдебно постановление. Да, парка го защитихме с тези блокади на Орлов мост и с това, че цяла България се дигна. Обаче те сега го унищожават по друг начин. Унищожават го с липсата на план за управление, с безразборни сечи и с това, че в крайна сметка, когато властта, когато държавата, т.е. не държавата, тези, които са упълномощени да управляват държавата, вършат чудовищни престъпления, кой е този, който може да защити закона? Кой е този, който може да защити обществения интерес? Кой? Добре, Атанас, как ще се борим с всичко това? Значи... Тоест, вие си риете, обаче... Ето сега... Кучето си лае, кервана си върви. Нещата не се променят. До природен парк Витоша започват да правят искат 35 години да правят една кариера. И близкото село, Буснек се казва. Кариерите над село Студена за 35 години искат да ги разширят по посока на село Буснек. В село Буснек... Знаете за това и вие. В село Буснек то се намира на 3 км от тия бъдещи кариери. Ние се организирахме, направихме инициативна група. 150 човека вече се подписаха там под едни 5 възражения, които сме внесли там по доклада за ОВОС, който Министерството много удобно вече е съгласувал. Казва, няма проблеми. Целият доклад, имаше обществено скандално обществено обсъждане, имаше преди няколко дни в община Перник, в една малка заличка за 20 човека. Бяха седнали 30 човека от кариерите, който никой не взе отношение. Ние не можахме да влезнеме. Влезахме прави да седиме, а хората от селото, още 10 човека не бяха допуснати да влезат в общината. Полицаите ги връщаха, като им казаха, горе залата е пълна. Нито кмета на Перник беше, нито имаше някой от общината, нито имаше някой от РИОСВ. Това е кариера, която ще бъде за 35 години. В този ОВОС не пише колко експлозив ще гърмат. Ама ще се гърми.
Да, значи там пишат едни много интересни цифрички. Не пише обаче точно колко експлозиви ще се държат. Всичко било по паспорт, там в табличката пише, където трябва да има количество. Пише, ама ние ще гърмиме, примерно нещо много любопитно. Ние ще гърмиме по 380 кг максимално за един интервал от време. И там на едно место се промъква един интервал от време по-малък от 9 милисекунди. В една секунда има 1000 милисекунди. Те за една секунда ще изгърмат 6 тона експлозив. Ама там си написали 380 кг. И и още какви. Значи тези кариери ще се намират на 390 метра от автомагистрала Струма. Те са си определили 450 метра, че ще хвърчат късове. И ние го смятаме. Той е в Голбърдо. И ние ги смятаме, нали, взимаме ги системи съвременни и от това почнах, и от това, нали, това ми е професията. Смятаме го 390 метра от границата на кариерата до тази магистрала има 100 метра обслужваща зона, буферна зона, нали, в която също не би трябвало. Това влиза там. Ама в този доклад, който там представят, нали, в този доклад, там на 1900 метра от там е най-големия карстов извор в района. Една от най-големите пещери, с най-големите подземни зали са там. На 1700 метра е другия най-голям карстов извор. Язовир Студена е на 1400 метра. Язовирната стена на язовир Студена е 2200 на 200 метра. Затова няма една дума в този доклад. Добре. Затова, че в язовир Студена се пресичат 10 геоложки разлома, които ги има на всяка геоложка карта от при 50 години. И колко още фрактури има, които изобщо не са дадени от тази геоложка карта. Има разломи, които в тази кариера изпълнени тя с разломи. Един любопитен факт. Последните 5 години на тия кариери, които са там и гърмат, значи ние като гърмат и в село Боснек подскачаме така. Нали? Гърмат с много повече залив, отколкото трябва. На 21 октомври, представете си, ние сме там след обяда, чува се един гигантски гръм от кариерите и после прочитаме, че БАН е регистрирал земетресение, забележете, в чашата на язовир Студена с магнитуд 2,6 по скалата на Рихтер на повърхността на язовир Студена. Времето ни изтече. По едно изречение за финал. Как продължаваме? И продължаваме ли? Струва ли си? С едно изречение. Значи струва си, продължаваме. Ние, примерно в село Боснек сме се организирали, ще направим една страшна гражданска инициатива. В съседните села също ще я разпространиме. И само искам за заключение да кажа нещо, от което съм жестоко омерзен. Вчера чета, че има честване. Честваме гибелта на апостола. Хора, какво честване? Това трябва да се обяви ден на национален траур. Най-големият ни герой, то борец за делото, за чистата и свята република, тогава е бил обесен, тогава е бил предаден, тогава всички са се скрили по дупките си и са си замълчали и то човек, то нашия най-голем герой, тогава е бил обесен и те ще ми честват обесването на Васил Левски и ще събират всичките тия крадци, които са в политиката и всичките тия ще се събират, че четат декларации, с какви очи излизат и го правят това тия хора, аз не мога да си представя. Значи този ден трябва да се обяви за национален траур. За мен лично това е ден на национален траур и рождението трябва да се чества рождението на Васил Левски. Разбрах. Асен, за финал. Има два пътя. Аз мой избор съм го направил, защото за мен няма друга възможност. И за него няма друга възможност. Тоест, за нас няма друга възможност, освен да правим това, което правим. Това е личен избор, това е екзистенциален избор. То е над живота и над смъртта. Но, според мен, нашето общество е безкрайно безволиво, инертно, късопаметно и няма вече съпротивителни сили, защото всички манипулации, които са извършени по време на така наречения преход, скопиха и направиха обществото ни импотентно да се съпротивлява срещу чудовищните престъпления, които се извършват срещу България. И без да бъда песимист, аз съм реалист, смятам, че ние сме оставени на доизживяване и сме в една бавна и постепенна агония. Това е моето категорично заключение и когато хората се усетят наистина, защото цената може да не платят те, но децата ни ще платят тежката цена. Те няма да отидат в Канада или
в Швейцария, там по островите и така нататък. Но тези, които искат да останат тук, те ще платят тежката цена. И тогава всички тези, които са заблудени и които си мислят, че в момента са намерили така своите носители на своите идеали, ще разберат по болезнен начин тежката илюзия, в която се намират. И тогава ще усетят, че агонията всъщност е, как да кажа, безизходицата на леталния изход, в който се намираме. Света е много жесток, намираме се в чудовищни глобални трансформации. Аз не виждам как ние тук, след като себе си не можем да опазим, бихме устояли на всичко това. Асенио Орданов и Атанас Русев, гости на Студио Х. Благодаря ви, че избрахте да сте със Студио Х през последния час. Утре продължаваме с анализи по най-важните теми. Спокойна нощ на всички!